Европейската комисия ще публикува скоро следващия си доклад за борбата с трафика на хора. Всички днес и пълната зала го казват да изразим своята непримиримост. Непримиримост с броя на жертвите, непримиримост с последствията върху човешките животи, но и непримиримост върху последствията спрямо нашето общество. От много години тази тема, стоейки високо в дневния ред, показва, че сме готови не само да отчитаме добри практики, но и да вземаме в предвид новите предизвикателства. Защото да, новите технологии еволюират изключително бързо и с тях и формите на трафик на хора. Затова за мен е толкова важно днес да не губим от поглед и връзката между трафика от хора и новите технологии. И то във всяка една от фазите, които вече всички толкова добре познаваме. Дали става въпрос за фазата за набирането на жертвите, транспортирането, експлоатирането или онази толкова важна фаза, от която не бива да губим поглед, а именно възстановяването, излизането от порочния кръг и даването възможност на жертвата да заяви себе си и да реализира своя живот. Това, което днес можем ясно да отчетем, е, че новите технологии ни дават малко по-различна картина. Тя е, че в много по-кратко време мащабите на това престъпление могат да бъдат по-големи. Затова на мен ми се иска, както винаги, да подчертаем ключовата дума превенция. На това да продължаваме да не губим от поглед и материалната страна, и необходимостта да се вземат предвид икономическите фактори, които могат да доведат до по-малък брой набрани жертви, но и да обърнем специално внимание на информационните кампании. Днес голяма част от жертвите са набирани онлайн. Тук ми се иска и също така да вземем в предвид необходимостта от все по-засилено сътрудничество с платформите и с доставчиците на интернет услуги. Това е нещо, което България е напред спрямо други страни в Европейския съюз. Много би ни се искало да продължим да работим в тази посока. Защото тук стигам до нашата борба с незаконното съдържание. Незаконно съдържание и всички материали, свързани с сексуалната експлоатация на деца. Виждаме, че има кризисни центрове и ще продължава да има нужда. Но много важно е веднъж жертвата излязла от този порочен кръг. Веднъж успява да излезе от средата, която нанася такива непоправими последици върху живота й, отивайки на друго място. Да има възможност тази част от миналото да не носи постоянно тегнеща сянка, пречеща и да напредва. Много трудно бихме могли да си представим, че жертва, която е решила с цялата сила, която това изисква, да продължи своя живот и да се бори, отивайки на първото работно място, да бъде застигната от материалите, които са на разположение онлайн на всички около нея. Затова би ми се искало и на европейско ниво да продължим да говорим за тази необходимост от ясна борба с незаконното съдържание, особено свързано с сексуалното насилие.